Удивителният Иран. Едно пътешествие в сърцето на историята и културата. Борзое – мъдрият лекар на древния Иран. Как се свързват медицината и мъдростта? Замисляли ли сте как мъдростта и медицинската наука могат да преминат през границите на времето? Знаехте ли, че Борзое, лекарят и мъдрецът от сасанидската епоха, изиграва ключова роля в пренасенето на знанието от Индия до Иран? Днес в подкаста Удивителния Иран ще разгледаме живота и постиженията на Борзое, човекът, който свързва науката, етиката и философията. Борзое – лекарят на човечеството. Борзое е роден около 500-510 година по време на управлението на Хосроу Ануширван, един от най-великите владетели на Сасанидската империя. Той произхожда от знатно и образовано семейство и от ранна възраст проявява интерес към науката и познанието. Благодарение на изключителния си талант в областта на медицината, Борзое превръща двора на сасанидите в център на медицинските науки и става главен лекар на Хосроу Ануширван в търсене на истина и знание. В една от най-важните си мисии, Борзое по заповед на Хосроу Ануширван предприема пътуване до Индия. Целта на това пътуване е да донесе медицински знания и да осигури достъп до ценните индийски книги. По време на това пътешествие Борзое успява да донесе в Иран известната индийска книга Панчатантра. След превода й на Пехлеви, книгата става известна като Калила и Димна. Този труд представлява сборник от нравствени притчи, които чрез алегории предават мъдрост и етични послания на своите читатели. Това пътуване на Борзое не само разширява медицинските познания, но също така обогатява културния обмен между Индия и Иран, превръщайки Калила и Димна в част от световното културно наследство. Калила и Димна – вечното наследство на Борзое. Книгата Калила и Димна е едно от най-забележителните културни наследства на света, донесено в Иран благодарение на Борзое. Това произведение има специално място не само в литературата на Иран, но и в историята на човешката цивилизация. Калила и Димна представлява сборник от алегорични разкази, които с прост, но съдържателен език предават дълбоки послания за мъдрост, управление, етика и политика. Тази книга се използва в училища и дворове в Иран, като източник за обучение по морал и управленски умения. Преводите й на различни езици, включително арабски, еврейски, сирийски и латински, позволяват концепциите й да преминат отвъд границите на Иран и да се разпространят по света. Една от най-известните притчи в книгата е Лъвът и волът, която подчертава значението на доверието и ролята на приятелството за изграждането на едно здраво общество. Такива истории, освен че са били актуални за времето си, предоставят и днес ясни послания за живота и човешките ценности. Сред глобалните влияния на Калила и Димна е вдъхновението, което тя дава на писатели като Ла Фонтен във Франция, Крилов в Русия. Много от басните и алегоричните разкази, които днес намират място в западната литература, имат корените си в великото произведение. Борзое – ролята му в сливането на медицината и етиката. Борзое не само, че е изтъкнат в медицината, също така обединява философията и етиката със своите лечебни практики. Той вярва, че задачата на лекаря не е само да лекува тялото, но и да се грижи за душата и психиката на своите пациенти. Една от най-известните му поучения гласи: ако лекарът няма етика, той може да лекува тялото, но унищожава душата. С този подход Борзое превръща медицината в хуманно и етично изкуство. Поради това
Той често е описван като мост между науката и човечеството. Наследството на Борзое в света. Борзое не само, че е бил признат в Иран, но и в целия свят. Той е като символ на сливането на науката и етиката. Притчите от Калила и Димна са преведени на различни езици и оказват дълбоко влияние върху литературата и философията по света. Борзое, мъдрецът, който със своята медицинска наука и етични разкази осветява пътя на знанието и човечността, е символ на мъдростта и благоразумието в историята на Иран. Той ни учи, че науката без етика е непълна и че мъдростта е мостът между човека и истината. В следващите епизоди на нашия подкаст ще ви представим още истории от удивителния Иран. До тогава бъдете щастливи и изпълнени с познание и мъдрост.